Здравейте, днес наш гост в личността на Механото е инженер Здравка Иванова. Госпожо, бихте ли си казали малко повече за вас? Завършила съм средно и висше образование в София. Иначе съм родена и порасла в Велинград. Омъжих се за бургазлия и пристигнах в Бургас, който за мен беше един далечен и чужд град. Работила съм 6 години в нефтозавода и останалото време до края на моя трудов път съм била само в механотехникума. Имам семейство, 2 дъщери и съпруг бургазлия. Механотехникума го заобичах, когато разбрах, че има толкова хубави деца в България, момчета повечето, имаше и момичета. Сметнах, че мога да бъда учител, защото моят дядо е учител след освобождението от турско робство в Велинград, тогава села Каменица, Лъджене. Неговите синове също са били даскали и аз усетих в нефтозавода, когато обучавахме шлосери и лаборантки, че мога да бъда учител, че мога да стана добър учител. И постъпих в механотехникума през 1973 година. Пенсионирах се през 2000 година и на 26 юни беше последният ми урок, който е заснет от моите дъщери и внуци. Всичко беше в пълен ред, така както през всичките години съм искала да бъде в моите часове. Учениците работиха и се очудваха защо влиза моята дъщеря с децата вътре, а тя знаеше, че това е моя последен учебен час. Това е, което мога да кажа. И сега виждам по коридорите прекрасни деца. Винаги ще ги има тези хубави хора в механотехникума и в България. Това е радостното за мен. От колко време сте преподавател? 73-та година постъпих в механотехникума и се пенсионирах 2000-та година. Последният ми учебен час беше 26 юни 2000-та година. 27 години общо и 6 години в нефтозавода. Имате ли някоя незабравима история, в която се е случила в някои от вашите часове или извън тях, свързана с ученици от механото? Не мога да откроя нещо специално, но винаги ми е било интересно в първите седмици да опознавам учениците и да науча техните имена. За около 1-2 седмици аз научавах имената на всички ученици. Това дава възможност да се контактува по-добре с деца, с ученици на тази възраст. И ги помня. Почти всичките от моите класове, където съм била курсов ръководител. Тогава се казваше курсове и курсов ръководител, което е едно и също класен ръководител. Какви качества смятате, че са важни за един успешен учител? Научна подготовка, добро контактуване с учениците, добронамереност, уважение към личността на всяко дете. Това са най-важните неща за един учител. Кое е най-предизвикателното нещо в работа ви като учител? Човек трябва винаги да бъде подготвен. Учителят най-вече. Всички новости трябва да бъдат въведени в часовете, да се подготвиш винаги и дисциплината в часа е, може би, основна за постигане на резултати в учебния процес. Без дисциплина трудно се постига. Какви промени сте наблюдавали по времето, когато сте преподавали? Обръщах внимание много на моята педагогическа подготвеност, защото в техническите вузове не се изучават тези предмети, които като педагогика, методика, които са необходими на един учител в механотехникум и изобщо в техникумите. Затова с желание отивах в Централния институт за усъвършенстване на учители, който беше в София, и там ние получавахме нужната педагогическа подготовка и знания.
за обучението в училищата. Какви бяха взаимоотношенията с колегите? Когато постъпих 73-та година, по-възрастните колеги от мене ме посрещнаха много топло. Отвориха кабинетите си и ми показаха всички нагледни средства, които трябва да се ползват от учителя по време на часовете. Колегите по практика също се отнасяха с голямо внимание към мене, защото аз исках учениците да свързват теорията с практиката. Колегите по практика ми отваряха своите работилници и аз съм водила учениците там да видят на място някои неща, които преподавам като теория. Много бях благодарна на колегите по практика, които също до края на живота си имаха добри колегиални отношения с мене. Учителите по теория също се отнасяха много добре с мене. Всички нагледни средства ми предоставиха. Тогава имахме трудности с онагледяването на учебния процес, защото се произвеждаха малко и за техникумите малко. Аз се бех свързала чрез писма с руски учители. И от руските учители бях направила почертане специални конструктори. Един конструктор, с който учениците можеха да конструират различни тела и фигури, за да могат да си представят по-добре проекциите върху чертежите. Конструктор на Салников. Този Салников, за него аз направих открити уроци и в цялата страна видяха моите нагледни средства. Пишеха ми писма от всички техникуми в България и аз им с удоволствие им давах материалите, които бях направила, за да могат и те да онагледяват с такива средства своите уроци. Смятам, че е много важно педагогическата подготовка на учителите инженери, защото там ние научаваме това, което в техническите вузове липсва. Не е само научни знания, но и начина как да ги предадеш на учениците, че те да могат да се справят по-добре с трудните технически предмети. Как си представяте Механоцо след 100 години? Един образцов завод, модерен, и техникума като част от него, с хора, които желаят да изучават и да служат на новите технически постижения. Какъв съвет бихте дали на последните си ученици? На всички ученици пожелавам да са здрави и успешни в живота, да създадат семейства и да обичат техникума до края на живота си. Бихте ли казали нещо, без да ви задам въпрос? Нещо допълнително? Учителят се нуждае винаги от някаква оценка. Оценка на ръководството, оценка на учениците, а също и на родителите. Оттам ще се получи и оценката в обществото за значението и ползата на обучението изобщо, за смисъла на ученето и за създаване на трудови отношения още в училищните работилници и лаборатории. Човек се учи цял живот. От училището се научава как да търси новостите и как да ги прилага. Без учение и труд нищо в живота не се постига. Моите думи към всички колеги и ученици са следните. С радост и уважение към децата идвах на училище, с радост се връщах в къщи в семейството си. Това бяха последните ми думи, когато се пенсионирах 2000-та година. Благодаря ви.